Приятели, при нас е европейския шампион Емил Захариев. Какво ще ни кажеш минути преди срещата ти? Чувствам се доста добре, подготвен съм. Една хубава загрявка и мисля, че ще победя. Зад нас виждаме почти пълни трибуни. Как би реагирал на това? Да, много съм радостен, че имаме доста фенове. Доста хора са фенове на този спорт. Все още е нов. Радвам се, че продължава да расте публиката. Да чакаме ли победа от теб и знаем, че има приз за най-добър ключ и най-добър нокаут? Ще се бориш за тях? Естествено, за това сме дошли всички. Дошъл съм за победа и мисля, че ще победя. Да си го питал такива скучни работи. Слушай се, аз да те питам. Аз съм от светски сайт и няма как да не те попитам за жените. Върви ли ти с жените? Имам си една сериозна приятелка и съм с нея. Върви ми, да. Колко сериозно? Колко време сте заедно? 2 години вече сме заедно. Тя не те ли ревнува? Сигурно съм, че много жените заглеждат. Естествено, да, ревнуваме много. Как се оправяш с ревността й? Балансираме нещата. Кои неща я балансираш? Много горе се разбираме. Случва ли ти се да удряш жена? Честно. Честно, да. Какво те провокира да удариш жена? Когато се изнервя много и нищо не виждам. Не виждаш, ама не е хубаво така. Ще те оставям тогава да не вземеш да ме удариш нещо да те изнервя. Няма страшно. Желая нещо на всички, които ни гледат. Много здраве, щастие и късмет. И на тебе късмета вече. Противника малко тежък беше. Имаше ли критичен момент за теб? Критичен не. Но така, видя затруднение малко. Все пак накрая успя с технически туш да спечелиш. Да. Двамата се изморихме. Той силен беше всяко, сигурно. Тежичък не беше. Какво ти предстои за напред? Пак гари ще правим. Да знам, които измислят противници. Но какво се види това, че само българи спечелиха нещите мачове? Явно си малко по-подготвени. Не, че бяха слаби, сърбите ми харесаха така. Добре бяха така, като цяло и борбата и кикбоксен не беше зле. Явно има още малко да направим. При нас има добри състезатели, видяхте и Емил Захариев, и Жорко Гочев. И всички, не само тия двамата, добри състезатели. Лесно ли ти е да сваляш жени, да се занимаваш с свободни? Аз не свалям, аз съм женен. Женен? Я да видя кълка. Не точно. И ти ли имаш сериозни приятели? Дете имам даже. Сериозни между? Аз нямам. Би ли спрял твоето дете да тръгне по твоя път или би го... Той е момиче сега, малко ме съмня да тръгне. Който си реши да знам. Ако си падне по някой твой ученик в бъдеще, ако реши да се занимаваш с тренировки? Ще ми тая работа сега. За да мисля, това работа. Тя малко още. Не знам. А не се ли притесняваш, че като те гледа да си биеш така ожесточено, по някакъв начин я възпитаваш в агресия? Не е вярно. Спорта не е агресия. Това е много други работи да възпитаваш. А защо реши да се занимаваш точно с свободни боеве, а не да речем с футбол или нещо? Тенис? Аз съм тренирал самбо от малък баща ми тренира. Самбото не че безинтересно. Харесвам повече свободните. Повече не влязах и по-освободени са от правила и не знам, харесват. Кажи нещо на хората, на момчетата, които по цял ден цъкат пред компютрите и играят футбол на екраните, а не навънка на игрищата. Това е голяма грешка, но те много не са били децата. Политиката на държавата е така везде. Последните сигурно 15 години ние нямаме юношески спорт. И това е много лошо. Как при своя първо си победа, че доста лесно стигна до нея. Моля? Доста лесно стигна до нея. Ами аз бях много подготвен и нормално, както до сега не съм държава, така и сега излязох за победа и съвсем нормално. На доста по-високо ниво съм играл от това, за да срещна някакви трудности, но все пак противника беше
класа, но аз не му дадох да си покаже играта. За първи път от 3 години сам играеш на българска земя. Имаше някаква по-специална емоция в теб. Имаше завръщане пред ровна публика. Но какво даваш това, че само Бог да спечели крайните мачове? Чужденците ли бяха по-малко класни, просто вие имате по-голям клас? Какво значи чужденците да не са класни? Щом сме ги победили, значи сме по-добри, значи вървим напред. Все пак този спорт в България е от 4-5 години и за това кратко време успяхме така да извървим доста дълъг път. Тук колежката от Билайф идва сега, ще се... Да, аз искам само да те питам, има ли пари в този спорт в България? Питай Джубрилов, той ще каже. Не знам аз. Аз те те питам. За състезателите ли искаш? Зависи за какво. За живеене. За да живееш нормален стандарт на живота. За живеене има. За яхти няма. А по света има ли? Шегуваш ли си или не? Шегувам се. Няма и за живеене даже. Борете се, рекламирайте, давайте повече спонсори. Трябват повече финанси, защото ние за 4, както казах, 4 години е този спорт, тук в България 5. За това кратко време настигаме сили, в които го тренират 15-20 години. Само спонсори ли трябват или държавата трябва по някакъв начин да се активизира? Най-вече държава. Никой не е длъжен бизнесмен да ни помага. След сериозните теми срамежлив ли си? Срамежлив ли си? Би ли си свалил блузата за всички, които ни гледат? До сега бях гол, ти сега. Ти беше, ама ние снимахме отдалеко, и сега тук отблизко. До сега бях гол, бе свалял. Айде, сваляй. Айде, сваляйте твоето. Моята не е интересна. Ти срамежлива ли си? Не, ама моята не е интересна. Все пак аз не съм тренирана. Не се знае какво ще се види отдолу. Жените други работи се търсят. Ние търсим сега тук твоята тениска да свалиш. Аз пред цяла България се облякох ти сега. А сега тогава защо се опъваш толкова много да си свалиш тениската, като до сега пред цяла България? Червена точка служи. Аз се обличам само пред моята жена. И ти ли имаш жена? Да. И накрая предаваме се тук. Всичките имат сериозно вързани са и няма да стане. И са и срамежливи. Това съм положително. Съм срамежлива. И са срамежливи, а там някой се кълчи нещо. И сега като се обърне камерата и ще спре. Кълчи да извадя криво лук. Това го вижда с това да се крием. Нещо трябва да се тогава вече. Сме си по изкуство ММА.